Здравейте, прекрасни дами на мъдростта! Добре дошли в подкаст за жената с мен Анжела. Темата, която ще разгледам днес – излекувай връзка от миналото. Знаете, че понятието излекувай в метафизиката не съществува. Там го заменяме с трансформирай. Защото всички в квантовия свят – в метафизика, са вече здрави, изцелени, напълно цялостни. Но нека да видим какво се случва тук на Земята в 3D измерението. Имало ли е случай във вашия сега ежедневен свят и ден, в който да се сетите и да се фокусирате върху един човек? Но този човек вече не е във вашия свят. Тоест, вече е в миналото. Може би той пък се опитва да се свържи с вас. Вижте дали по някакъв начин не ви се дават знаци да възстановите контакта с конкретното лице. А сигурно вече пък сте започнали нова връзка и сякаш повтаряте някакъв модел, който сте преживели в отминала вече такава. Време е да направите истинския квантов скок, трансформация и промяна. Имате да решите една много интересна задачка. Това е задача, която е останала в миналото, още нерешена. Между теб и лицето Хикс. И вярвате или не, онова, което сте преживели някъде някога там, в онова прекрасно сакрално минало, в момента отново е тук и ви напомня за себе си. Искам да се насочите към това как се чувства тялото, когато си помислите за дадения човек. Имате ли напрежение? Имате ли стягане на мускулатурата? Усещате ли страх? Или се чувствате в пълен покой и релакс? А може би вдъхновени? Понякога хората от миналото ни вдъхновяват и благодарение на тях постигаме много успехи. Друг път просто усещаме напрежение. Установете на първо място как се чувствате, когато се помислите за дадения човек, лицето Хикс. Вижте как вие се разделихте, например. Каква беше причината за това? Задържате ли все още в себе си мисли, емоции, които всъщност ви държат в капан? Капанът на вашето его? Или пък сте освободили всички тези чувства и емоции? Наблюдавайте този процес. Защото е време да освободим всичко това. Обикновено практиката, която давам тук е да си представите как вдишвате вашия въздух, а същевременно вашите емоции, мисли, състояния, чувства в един цветен балон. Изберете си цвета на балона и вдишвайте, надувайте буквално този балон, докато го изпълните. Гледайте да не се пукне. Когато достатъчно много въздух има, когато достатъчно голям е станал този балон, и сте изпълнили баланс с тези емоции, чувства, вътрешно напрежение или това, което искате да освободите от вашето минало, пуснете балона и вижте как той просто се отдалечава от вас и полита. Това се нарича свобода. А вие не искате ли това? Не би ли следвало, когато ние трансформираме вече себе си, да изпитваме свобода? Всъщност това е и великолепното лечение, за което всички ние говорим, като
ментори, като дори едно обикновено човешко същество, като една жена. Защото всичко това е просто човешко преживяване. Нищо друго. И е важно, защото благодарение на него, вие ще се усетите интегрирана жена, а не разпиляна. И всъщност, това е което душата ви иска. Да бъдете свободна. И по този начин, вие ще започнете да променяте вашата енергийна същност, а с това ще привличате и малко по-различни типове отношения. И знаете ли, че понякога, колкото е странно да ви се струва, дори да изглежда, че повтаряте една и съща в кавички грешка, може би вашият творчески процес има нужда от малко повече информация, нови неща, които трябва да включи. Било то своите вярвания да промените, да изградите нови навици, да предприемете някакви нови стъпки към промяната. И така всъщност творчеството със сигурност ще претърпи и всичко това, промяната, за която вие купнете, и трансформацията. Е, прекрасни дами, фокусирайте се днес, тук и сега. Усетете свободата. Отново си помислете за дадения човек от миналото. И просто дишвайте и издишвайте към него така наречената енергия на свобода. Нека и този човек да усети свободата. Един уникален, изпратен от вас, символично изпратен от вас, енергиен начин. Не забравяйте, че когато искате да живеете в любов, най-важното е да запазите своя вътрешен център. Този център е вашия трам. Никой не може да ви го отнеме. Това е любовта. Все още никой не е успял да я задържи, да я хване, да я трансформира, но тя го прави с всички нас. Тя ни хваща. Тя ни променя. Ето защо ви каня в авторския си курс «Любовта е възможна. Връзката на новото време». Очаквам ви с нови и нови вътрешни енергийни състояния. Прекрасен ден!